Triste 2011 година. За Сан Мориц. Но палпите най-добри и най-скъпия зимен курорт в Швайц. И аз работя тук такси. Докато получа първи милион. Ето ги тия жици, които са далеко проводи в моите проекти за промяна. Ah, già, perché la stazione non è in paese. Già, quello è il problema. Se il paese. Това е най-дългото видео в тази отсечка, построена от ЮНЕСКО. Next halt, Bergün Bravoani. Next stop, Bergün Bravoani. Типично планинско, планинско селище в Алпите. Месец декември, 30 2011 година. Ah,